Ходила съм да ви разкажа, по-скоро да ви представя. Ето това розово, бледо розово чудо-юдо. Този крем е розов, защото е с органично злато. При мен е Здравко, създателя на черната кутия. Това е биокосметика. Тук съм, да. Здрасти, Здравче. Добре дошъл. Добре заварил. Супер. Не, спокойно, нека. Да, аз затова станах да ме видя. Исках да ви кажа набързо и накратко. Сега Здравчето ми носи като подарък този крем, за да мога да го тествам. Този крем е по-специфичен. Идеята му е да не действа само на повърхностно ниво на клетката, а в дълбочина и до такава дълбочина, че да стигне до моята най-финна душевност чрез енергийните потоци, и това е във формулата. Тук има не само бадемово масло, макадамия и тем подобните събуждащи клетката растителни масла, но той е вградил и органично злато, което се сработва по един удивителен начин с нашата епифиза. Почвам да съм Мазонда, само че в набърз кадар. Набърз кадър. Добре, никога няма да почна да водя новините или времето с този изказ.